Рота не са сигнали. Лично комисара Канета обяви газовия хъб Балкан за европейски проект. Всички интерконектори с Турция, Гърция, Сърбия, Румъния са с европейски пари. Движат се нормално. Сега колегите тук и бивши премиер Тополана го видях. Тестваме активно за диверсификацията, която десетилетия беше на думи, сега е факт. Така че... В какви срокове бихме могли да изградим този хъб? Румънската се строи вече. И даже планирам след една 2-3 седмици да отида да видя. Що знаете, веднъж я правиха, ама Дунава я затисна и плеска тръбата. Така че сега наново.